но категоричното решение и моя личен ангажимент е, че книжният пазар не само ще се върне, има предвидено място за функциониране на книжния пазар на площад Славейко в съответния проект и моето лично и категорично мнение и ангажимент е той да бъде постоянен, защото също така приемам, че това е част от културната среда в едно градско пространство. Разбира се, категорично съм против връщането на кашоните, на продажбата на учебници, тетрадки, защото в София, слава Богу, през последните години се отвориха много и то добри книжарници и места, в които хората могат да получат тази услуга. В същото време обаче продажбата на книги, букинистите, които са част от културната среда, не само имат място, а категорично трябва да се намират на това знаково пространство пред столичната библиотека.